аз съм Ивайло, това е Ники и това е моята близначка Елена и днеска малко го пуснах, малко късничко, защото сега, нали, играхме малко и сега се сечихме. Здрасти! Днес ще се направя на First Person. Така. Значи, Ники има като скина на вената. Просто чупим скърката. И личи с много. Много 15%. Тук има айрон. Ники изкупа го, че няма кирка. Чакай, трябва да взема пусна. Елена е лесна, защото много и бъгва и Ники сега ще пуска неговото клипче. Добре, и тя ще дойде. Ще дам и ще го пусна на Здрасти! прогреса ми, как копахме. Сега всички се свързахме и почваме. Крипър! Гледай! Не! Няма камъни. Страх ли го напълно? Не си. Да, ползвам. Аз тук малко ще спомням, чули Ники? Да, аз чувам тук. Да сложите от вече хората да гледат. Не, и след само тук си взима айрона. Дясната печка е моята. Моята е лява. Дай ми айрона. Аз имам точно. от крипъра. Бедно айрона, ако те интересува. Ще направя няколко кирки, две. Или ти пък ми дай моята чирка да тя сти поред една каменна. Прави се един честплейт. Аз снимам сега. Аз снимам. Ники. Нали казах, че Ники има като на вената. Скина и отзад към 69. Дядната печка е моята Ники. Аз ще направя едни чорапи. Някой кол има ли алфа сама в печката? Ай! Айде ще направя един скриншот. Ники. Ники, учи малко назадка. Ники. Леко назадка кликни. И държа ръчичката си. Айде де! Какво държа в момента? Еме, кирка камена. Учи леко назадка и кликни. Искам да ще направя скриншот. Ме учи леко назадка. Да ти направя скриншот. Чули? В момента не съм тук да ни къщите за първоначално. Не знам, ще видим. Виж, чакай, стой така. Ма не, махни си броите. Искам да те снимам, сякаш ние сме с вената. Мале, колко много. Учи леко назад и кликни. Добре, стой. Стой! Това не хареса. Това е салато. 3 минути клип. 4 пушки. За малко спирам на пауза, чао. Здрасти, върнах се. Ще тук стана нещо, някакъв проблем. Върнах се, защото мама ми беше върнала. Лайран. Кой има пръчки? Аз имам дърво. Къде си? Идвам! Ели, за теб съм! Няма запазване. Добре, давай. Ай, 3 такова и 3 такова. Това не беше 3-та, мама. Няма запазване, нали знаете? Какво? Няма запазване. Чакай! Не съм снимала! Я? О, мама! Ники, ти експлораш ли? Да, ми свършва дървото. Уа, каква яка пещера. Аз си ми... Дърво, Чакай. Не ми взема от печката. Абе, добре, те офирам, че ела. 3 не е преработено. Видите,
Тази мина, където те спищали. Спаунер! Леко съм... Тук виж ма камъни! Ма чакай ме! Сега, леко съм се поапгрейднала, но не пречи. На зомбита! Айде, чува. Убих прилез. Айде, бий ги. Някой да влезе. Чакай, ще чупя спаунера. Чупи. Аз ще се покупам малко. Айде, 3-2-1. Ей. Но нищо нямаме тези семена. Аз ще взема кокалите. Да. Ти взе всичко! Вече. Добре, в момента, сега, как мога да платя? Горска броня. Тук ли? Да. Аз преди там отстах и дали, че съм спрял клипа. Трябва да стоям точно, защото хората да гледат. О, тук има кол. Супер. Аз ще тръгна на другата посока. Добре. Най-гадното нещо, което може да ти се падне. Спаунер на скелети. Или на крипъри. Това е много рядка шанс. Ма на те падало ли ти си? И всичко гърмеше ли? Защото бяха малко крипърите, затова не гърмеше. Защото аз съм го активирал, когато той беше открит и той се активира, спал на 2 крипъра. Аз ги убих набързо, все пак имах хубав меч. Диамантен? Да, и просто си продължих. Оля, аз съм към 11-то ниво. Аз съм на 16. Тук ще има диаманти. Аз съм гладен. Хора, ако не знаете, тук в средата се изписва на коя височина сме. И тук има лава. Супер. Много даже. Има много редстоун кол, ама няма диаманти. Аз тук ще си направя къща. Това съм имал краплики на себе. Никой да не ми взима айрона от печката. Момента, ако не знаете и другите Оле, аз имам 7 минути и половина клип. Какво говориш, бе, Ники? Ако крапшинга ще го оставя тук. Нямаш памет. Ники, чувайте там какво си говорят. Ще говорим сега. Тук намерих малко ресурс. Лапис нямаме ние. Ако знаете, ако намерите лапис и разкопате около него, много често може да видите друг лапис. Ники, ти дойде при мен, бе. Защо? Не мога. Виж като искам да съм го казал. Аз имам ли място? Да. Ай, вода. Диаманти! Да. Ще направя скриншот. Ники, така ли се прави скриншот? Тук само е така. Само е така. Намери диаманти, вижте, хора. Не са 5. Есть диаманти! Много колко е яко. Само 3 диаманти за една кирка за портал. Портал се прави с обсидиан.
който не знае как се прави, може да гледат по път самите.